Скъпи приятели на песента, позволете ми да кажа само няколко думи. Колкото и думи да се кажат, колкото и слова да се произнесат, все няма да достигнат да ни внушат, да ни кажат това, което тя ни казва със своите песни, със своята емоция. Позволете ми от ваше и от наше име да ѝ честитиме и да ѝ пожелаеме творческо дълголетие, за да може все така да ни радва със своите песни. Честито, скъпа Лили! Уважаема публика, искам преди всичко да благодаря на организаторите на Златният Орфей в лицето на госпожа Даряна Генова за вниманието. Също така, благодаря на Бог, че ме е създал, на родителите ми, че са ме възпитали като човек и за това, което съм като певица, искам да благодаря най-вече на всички композитори, всички автори на текстове, аранжьори, приятели, дори и неприятели. Също така да благодаря от цялото си сърце за на нейно величество публиката. Аз съм това, което съм, благодарение на вас. Ще чуем песента «Дали за теб съм пак онази същата?» Дали за теб съм пак онази същата? Която ти на колене бе молил да не поглежда много често слънцето, да не поглежда много често слънцето и да забравя, че сме сами. Дали за теб съм пак онази същата? Покрила се с коси лицето ти и вените от кръв преливаш ти в струн. Съм пак онази същата. Живот ли е това? Аз питах се и любех, недолюбах времето, а то събираше остатъка от мен за спомен. Предричам го, дали за те съм пак онази същата. Живот ли е това? Аз питах се и любов.
скрита рана.